удар по главата, че нормален ли си, бе? Не гледаш ли какво правиш? Мале, как му боли, тоскова ми направи. Ало. Какво правиш, Мила? Нищо, цъках тук малко баскетбол и един много яко ме ударя и сега много ме боли окото. Даже и не виждам малко. Ужас, добре ли си? Да, добре съм. Ама не знам какво да правя, честно казано. Виждаш ли както трябва? Ами не, малко ми е размазано. Ама сигурно ще се оправя. Не, никакви лекари. Не е абсурд. Добре, поне приведи се да сложим лед. Добре, хубаво. Добре. Ай. Казах ти да дойдем вчера на лекар. Преди да ти стане синя окото. Да, бе, да. Значи трябва да ме слушаш, не да, бе, да. Добре, бе, хубаво. Ден стане. Може да влезе. Здравейте, Ирен, заповядайте, седнете. Благодаря. Какво ви води тук при нас? Какво се е случило? Преди един ден ме удариха с топка по лицето и от тогава много ме боли, много ми е зачервено също, може да видите. И ми е посинено и като цяло ми е супер размазано и не виждам. Постоянно ли усещате болката? Да, и се увеличила доста. Добре, тогава направо да преминем към прегледа. Преди да започнем с изследването, да попитам, има ли сте проблем с зрението преди удара? Не. Очила носите ли по принцип? Не съм. Добре. Сега искам да гледате направо към екрана и да ми кажете какво виждате. Това беше изследването за зрителността. Сега да вземем радиомикроскопа. Само да дезинфекцирам набързо. Тук диагнозата е ясна, но все пак искам и да види студентката, ако нямате нищо против. Все пак млади хора и те трябва да се учат. Дещата е загубила своята прозрачност. Затова според мен е травматична катаракта, което съвпада с симптомите и с анамнезата на пациента. Точно така. Това звучи много сериозно. Какво е лечението? Не се притеснявайте, лечението е оперативно. Колежки, ще ни обясните ли малко по-подробно за операцията? Мисля, че е отстраняване на помътнената леща и имплантация на вътреочна леща, като съвременната техника за оперативно лечение е факоемулсификацията. Точно така, като тази операция продължава около 15-20 минути и е с ултразвук, т.е. няма да имате шевове и не е нужно да лежите в болница. И следващия ден може напълно да продължите със своите задължения. Кога ще бъде операцията? Допълнително ще се оговорим за операцията. Мен малко ме е страх обаче. Не се притеснявайте, това е най-честа и успешно извършена операция. Всичко ще е наред. Благодаря ви много, доктор Мехмед. Няма за какво.